Да. Ричо Фичето. Най-големия майстор. Ти коя чешма ти поред Христа? Не помня да кажа. Първата къде беше, помниш? Оподието на Там. подпогодник Камбуров, Озе. Озе. Оттам и ме наведиха и щом ме наведиха, сега ме наведиха за камини. Щом ме наведиха, трябва да се защитавам реномето, нали така? Името, да. Тук те вандия да взема кофе тебе. Той тук... Всичко ще стане. Това всичко с камери, също като сирийската страна после. И като идват хората и тук и да се радват на хубавото и да го пазят. Трябва да го пазят. Да много пазят. Трябва да се пазят. Труда, бе. Труда. Трябва да се оценя труда, бе. Разбираш ли, бе? Да идва, да идва. Тия работи. Абе, они ден дойдоха от Стара Загора, млади хора, разбираш ли, ама пълна чанти с води, пълнят много хубава вода, защото Стара Загора е наше село, наше хубаво село, разбираш ли, виж какво става. Да идва, бе. Вие тече се да върбива. Да се ма знае. Кай цял ден пие ракия, като му сте с тази камера и ми гипсира мозъка. Няма да гледаш никога там. Се прави, че нищо не виждаш, че той го няма. Аз нищо не виждам, аз беше роса, ще го мина тук, отмина като от моторетка да еба, нията мама да еба. Само гледай после от поколенията, разбираш, да не така. Той няма да го има, той няма да го фане. Деша беше. Видам му как се знае. Дишаш спокойно. Ниска топка, чета антена, знаеш. Иладе? Илая. Къде да идвам на Ами ела да пише и тук е на ракица, аде. Къде си хукнал толкова? Ай тук събирам сливи, където да видя. Къде сте? Младата бе. Така. И ти голяма работа. Мамо, и пуша как се ви точно над Иван над главата. Той наши непедели. Че са бойчо.